Тази книга е необикновена. Всеки един, който я чете, ще поеме ролята на главен герой. Отговорността е изцяло във вас, читатели. Петият принц, разрушител от Николай Николов Козия е едно истинско приключение. От вас зависи какво ще се случи с главния герой. Вие решавате съдбата му. Книгата е разделена на епизоди и трябва да следите указанията, за да продължите напред. Сега ще ви загадна и малка част от епизод първи. Ти си принц Сайнир, петият син на крал Тихон. Каморските бандити се опитват да те убият, ала внезапна пустинна буря те спасява. В крайна сметка се гаси насред пустинята Гуаба, на три дни път северно от Вангор, на територията на бедуинските пясъци. Трябва да се върнеш в Сарихи, за да предупредиш баща си за заговора на Халила и изненадващата любов между Марун и Инома. Както и че животите на двамата са в опасност. Точно от тук започва настоящото приключение разполагаш с приложения, които се намират в книгата. Две физически карти, две игрови карти, бедуински пясъци и град Лур, бойна карта, таблица за щети и рани, дневник на героя и пъзел, който вие трябва да попълните и игрови таблици за град Лур. Петият принц Разрушител от Николай Николов Козия ще те отведе в един свят на героични битки и древни загадки.